София, Пловдив и Варна температурата към момента е 22 градуса, в Бургас градусите са 25. Температурите в Молдова, в Кишинев, Кумрат и Тараклия 20 градуса, в Тираспол 23, в Болград, Украина 22 градуса. Още за времето у нас от дежурния синоптик от Националния институт по метеорология и хидрология при Българската академия на науките Красимир Став. Добро утро! Добро утро! Тази сутрин слънцето в София изгрява в 6:08 минути и ще залезе в 20:56 минути. Продължителност на деня 14:47. Днес промяна на синоптичната обстановка не се очаква. Времето ще бъде слънчево и горещо. Духа слаб, след обяд в източните райони до умерен вятър от изток. Температурите ще се повишат с 2-3 градуса и преобладаващите максимални ще бъдат между 34 и 39, София 35-36 градуса. На Черноморието ще е слънчево, ще духа до умерен източен вятър, максимални температури на въздуха 28-30 градуса, температурата на морската вода е 24 градуса по северното до 28 градуса по южното ни крайбрежие. Планините чудесно време за туризъм, ще бъде слънчево с слаб до умерен вятър от изток и югоизток по високите части от северо-изток. Максимална температура на 1200 метра около 29 градуса на 2000 метра около 20. За Национална радио верига Фокус, дежурният синоптик Кръстинер Стоев. Това бяха централните новини. В 9 часа останете с програмата на Радио Фокус. Нас можете да се свържете на телефона 0882-802-802 или на имейл адрес radiofocus@focus-news.net. Следващата емисия новини в 9 часа и 30 минути. Радио Фокус. Националният информационен лидер.